Ей, здравейте и поздравления! Здрасти, Кучо! Надявам се, че този лай ви е събудил от заспалото състояние, в което се намираме през повечето време ние хората. И поздравление за това, че попаднахте на това видео и на тази страница, защото с информацията, която ще откриете тук, вие ще можете да преобразите живота си по такъв начин, че след известно време дори на самите вас ще ви е трудно да го повярвате. Останете с мен, Иво Игнатов, до края на това видео, защото само така ще имате възможността да се здобиете с един уникален инструмент, едно уникално оръжие, наречено техники за пречистване и освобождаване. Защо тези техники са толкова важни и ценни в живота на всеки един човек? Ами защото чрез тези техники вие можете сравнително лесно да се освободите от всяка болка във вас, от всяко едно нещо, което ви пречи в живота. И от този момент нататък може да постигнете това, което пожелаете много по-бързо и много по-лесно. Бих могъл да ви обясня от научна гледна точка как работят нещата, как когато прекратите невровръзките, които са отговорни за посятите във вашето подсъзнание, ограничаващи вярвания и лъжи, ви пречат, но ако го направя по този начин, може би само няколко човека на 100 ще успеят да ме разберат. И аз, Иво Игнатов, обичам да обяснявам нещата по простичък начин, защото вярвам, че простичките неща са най-хубави. Затова ще го обясня по такъв начин, че всички 100 от 100 човека да разберат за какво става въпрос. За целта ще използвам една метафора и за да може да разберем по-добре, е хубаво всички заедно да влезем в нея, в тази представа. Представете си следното нещо. Представете си, че вие сте в подножието на една много красива планина и отгоре има един чудесен връх. На гърба ви има голяма раница и вие искате да отидете до този връх, да изкачите върха. Разстоянието, което трябва да минете по пътеките до върха е 7 км, а денивелацията 2000 метра. Тоест, вие ще извървите 7 км в едната посока, като за това време ще се качите с 2000 метра над морска височина. Успяхте ли да си представите до момента описаната картинка? А сега си представете, че на всеки 100 метра по пътя ви стои един навъсен човек, който когато минете покрай него, взема един камък, който е голям горе-долу колкото вашите два юмрука, и поставя този камък с тежест от 3 кг във вашата раница. Ето я и ситуацията. Вие отивате към върха. Трябва да минете 7 км, но на всеки 100 метра един навъсен човек ви слага тежест в раницата под формата на камък от 3 кг. Хайде набързо да направим една сметка. Значи в 1 км ние имаме 1000 метра, като разделим 1000 на 100 получаваме 10. И тъй като на всеки 100 метра ние срещаме човек, който поставя камък в нашата раница, това означава, че ние ще срещнем 10 човека на всеки 1 км. И от тези 10 човека всеки ще постави камък, който тежи 3 кг. 10 по 3 – 30 кг. Значи на всеки 1 км нашата раница ще натежава с 30 кг. И така се оказва, че в края на първия километър ние ще имаме товар от 30 кг. В края на втория километър ние ще имаме товар от 60 кг, на третия километър ще имаме 90, на четвъртия километър ще имаме 120, на петия километър ще имаме 150, на шестия километър ще имаме 180, а на седмия километър, когато сме вече отгоре на върха, ние ще имаме тежест в раницата от 210 кг. Мислите ли, че някой човек може да изкачи този връх, като постоянно се товари и като най-накрая сумата от тежеста достига дори 210 кг в раницата му. Той трябва да носи тези 210 кг плюс собственото си тегло по един сериозен наклон нагоре в планината към върха. Вие докъде мислите, че бихте стигнали? На първия километър, в края на първия километър ще имате ни 30 кг отзаде в раницата. Може би ще може да носите 30 кг. Повечето хора биха успяли. Но на втория километър ще имате ни 60 кг в раницата си.
Тук някои хора, мъже особено и някои, които тренират и са по-здрави, също ще успеят да продължат напред. Обаче на третия километър ще имате ни 90 кг в раницата си и сте под наклон нагоре към върха. Мислите ли, че някой човек изобщо може да успее да стигне върха по този начин? Искате ли да разберете кое, какво означава в тази метафора? Вие сте си вие. Пътя, който трябва да извървите, това е вашия житейски път към успех, към щастието, към просперитет, тези 7 км. Хората, които срещате на всеки 100 метра, тези навъсени хора, които слагат 3 кг камък в раницата, представляват обществото, в което живеем. Кои са тези хора? Няма да ви хареса отговора, но първите хора, които слагат камъни във вашата раница, са майка ви, баща ви, бабите ви, дядовците ви, стринките ви, лелите ви, приятелките ви. След това общественото училище. След това политиците. След това религията. И след това всичко друго в нашето откачено общество. Камъните, които слагат във вашата раница отзад, да ви товарят, да ви тежат, са лъжите и ограничаващите вярвания. Раницата, която носите отзад на гръба си, е вашето собствено подсъзнание. Нали вече знаете, че вашите вярвания живеят във вашето подсъзнание? Нали вече знаете, че вашите вярвания определят това, дали вие ще бъдете проспериращ, успял, богат, щастлив, здрав човек, или ще бъдете посредствен човек, или още по-зле, неудачник? И какво означава всичко това? Това означава, че колкото по-дълго време живеем на тази земя, в това общество, т.е. колкото по-големи ставате, толкова по-дълго време вашето подсъзнание бива облъчвано и промивано от лъжи и ограничаващи вярвания. Вярвания, които идват точно от нашето ненормално общество. Точно като камъните в метафорката, за която си говорихме преди малко. Те постоянно се натрупват и тежат на човека да постигне щастие, богатство, здраве, любов, просперитет и всичко друго, което той пожелае. Ето защо някои хора работят по 50-60 години, от ранна сутрин до късен мрак, честен труд, и никога не успяват да забогатеят, защото техните подсъзнания са пълни с отрова, с ограничаващи вярвания. Тяхната раница е претъпкана с тежки камъни. И ето защо техниките за пречистване и освобождаване са животопроменящи. Те са супер важни за всеки един човек, защото те обръщат всичко във ваша полза. Как? Ами като унищожават и премахват набитите ограничаващи, лъжовни, гадни, гнусни вярвания от вашето подсъзнание. Те премахват камъните от вашата раница и така вие наистина вече можете да достигнете до върха. Да постигнете вашия успех по възможно най-бързия и най-лесния начин. Ето защо аз, Иво Игнатов, и всички други успешни хора го постигаме. Защото ние постоянно вадим камъни от нашата раница и ги изхвърляме. Защото ние постоянно пречистваме нашите подсъзнания, като изкореняваме чрез тези техники посадените вътре ограничаващи вярвания и лъжи, които ни дърпат иначе надолу. Ето кое прави огромната разлика между успелите хора и неудачниците. Много приятен дъждец се изсипва в момента. Не знам дали личи по риската ми. Искате ли да откриете тези техники? Искате ли да ги приложите в живота си? Искате ли да се освободите от тежеста? Искате ли да се освободите от буклука, който е набит в подсъзнанието ви? Ако е така, просто направете следното търсене в търсачката в интернет. Напишете в търсачката ivoignatov.com техники. След като направите това търсене на тази страница, не само ще намерите техниките за пречистване,
На тази страница ще намерите и втората част от формулата. Това са техниките за посяване. Няма да обяснявам в това видео как работят техниките за посяване. Това ще видите на самата страничка, там е описано много добре. Единственото, което трябва да направите, е да използвате двата вида техники. Техники за пречистване и освобождаване и техники за посяване, за създаване. Това нещо ще промени изцяло вашия живот. Как да използвате техниките? Има един единствен правилен отговор. Използвайте техниките редовно. Какво означава редовно? Ами за всеки човек е различно. Мое лично мнение е, че минимум трябва да ги използвате един път на два дена. Максимум може би удачно три пъти на ден. Заваля и трябва да приключим с този запис, е важно да отбележа, че има ефект на омръзването. Всички го знаем. Когато правиш нещо дълго време, то ти омръзва и преставаш да го правиш. Но, тъй като тези техники са безценни за вашия живот, ето какво. Там няма една техника. Там има няколко техники и за посяване, и за пречистване. Така че използвайте различни техники в различните седмици, месеци, групирайте ги, правете каквото искате с тях. Всички те помагат по един и същи начин, просто са различни видове. Имайте в предвид, че нещата не стават веднага. Изисква се известен период от време, изисква се известно натрупване и изисква се постоянство и търпение. Все прекрасни качества. Ето го моят съвет към вас. Продължавайте, докато успеете. Или пък изберете да бъдете като посредствените хора и неудачниците. Отказвайте се. Още веднъж, за да намерите страницата, където са описани всички техники, направете елементарното търсене в интернет. Просто напишете в търсачката ivoignatov.com техники. След няколко години, някой от вас сами няма да могат да повярват на уникалната, прекрасна промяна, която са постигнали в живота си. Моето име е Иво Игнатов и една от моите мисии е да помогна на 10 000 българи да създадат живота на мечтите си. Ако харесате това, което правя, ако информацията, която ви подарявам и споделям с вас, ви е от полза, чувствайте се свободни да ме последвате в социалните мрежи, абонирайте се за моя видеоканал и посетете личния ми уебсайт ivoignatov.com. До скоро и успех!